Здравейте, приятели! Ние днес ще играем на Car Parking. Нека аз ще ви покажа лайфхак, от който да си вземете пари. Хора, съжалявам, но доста бавно ми зарежда играта, защото няма много FPS. Аз, както виждате, имам пари. Това е една от моите любими коли, Challenger. Хора, пишете в коментарите защо не ми дава да сложа мотор. Хора, но аз ще бъда с кола, която ми е за продаване. Принципно бих продал това BMW, но то е малко коне. Затова ще пуснем това черно BMW 1695 коня. Има платен двигател. Но така е доста празничък. Има емблемата на Empower. Ето туториал за хората, които не знаят да пишат. Натискате ето това и натискате по колата. Избирате какво ще напишете и пишете. И ето, това е туториал. Ето, хора. Малко трябва да се измие, но аз принципно винаги играя в по-богати държави, защото там хората имат повече пари и могат да си позволят. Примерно в Турция. Хора, пишете ми в коментарите защо ми е толкова бавно. Принципно, хора, аз продавам коли. Имаме си фирма AutoBarter. Ако искате нещо, ако искате някоя кола, някой бус, влезте в профилът ми брат за брат в TikTok или в профила на приятелът ми. Той е боксьорът. Отпред има една синя 60-ка. Той прави проекти, дизайни и той не е сам това. Хора, какво беше това? Хора, продавам BMW в Турция и пише на български. Хора, не ме съдете, не мога да карам.
Хора, я първо да видя някой бартер. Хора. Хора, не знам колко пари да пусна това БМВ. Хора, задръсти се. Дали ще се качи назад, защото е по-високо. Освободи се място. Не. Колко ще го пуснем? 3 милиона. Хора, да го купя ли? Хора, не знам дали да го купя. Аз имам 8 милиона. Да. Кое тата ми го взе моето? Нали ти му го даде? Хора, ще го купя. Хора, не знам. Не. Доста е скъпичко. Освободи се по-видно място. Славе, Да. искам нещо малко. Ама няма ми го. Няма ми го. Тата ми го взе и лежиш. Хора, купиха ли ми колата, не знам. Те са я купили. Ами хора, ето ви един туториал. Съберете си кола, купете я за 500 000, ответете я, направете я нещо, влезнете в по-богата държава и я пуснете на скъпа цена. Ето хора, аз бих продал този Мерцедес. Знаете ли какво, хора? Този Мерцедес може и да не го продам. Но не, ще го продам. Правя подарък. Giveaway с колелото на късмета за ето това BMW. Giveaway ще бъде 5 дни.
всеки ден ще има по една кола. Първи ден ще бъде ето това BMW, хора. Който го иска, драскайте в коментарите, участвам. За сега Мерцедесът ще бъде продаден. Първо ще рискувам в Турция. Хора, извинявайте, нямам батерия. Цял ден съм снимал. Аз принципно съм и тиктокър. И качвам доста видеа за тикток. Но остана ми време, намерих си свободно време да кача видео и в YouTube най-вече. Хора, за първи път да ме спалне на продавалника. Хора, съжалявам, много ми лагва. Ще пусна и нея за 3 милиона. Хора, този път ще гледам дали ще ми се купи колата. Заключваме колата и слизаме. Добре, че добавих апдейт. Хора, не съм принципно от Турция, за това не бих купил. Хора, май ми писаха на мен да намаля на 2 милиона и 200. Хора, не знам, просто ще намаля. Не 22 милиона, хора. Не. Хора, имам си BMW 90 в TikTok. Можете да го видите. Хора, какъв е този Мустанг 10 милиона 925 кони? Моята кола е 925 кони, хора. Ферарито ще изчакам цената. Хора, доста е скъпичко. Не бих го купил. Хора, какво е това? Хора, мисля да намаля Мерцедес на 1 милион.
Хора, веднага се купи. Ето го, плюс 1 милион. Вече имам 12 милиона. Ето хора как се прави бизнес. Хора, коя ли кола да продам? Трябва да запазя и коли за гивауея. Хора, нямам коли за продажба, честно ви казвам. Но бих пуснал този Макларен за не знам, не хора. Ще пусна този Голф. Ето го, Голф 2. TDI. Има си чипче, гърне. Ако искате да чуете как бръмчи моята E60-ка, искам да направим 5 лайка, защото съм нов в YouTube, хора. Ако направим 5 лайка, ще ви покажа как бръмчи моята E60-ка. За хората, които не разбират от коли, BMW. И който иска да играем заедно, аз ще правя дизайни. Ще правя giveaway на дизайни, на гличове. Хора, съжалявам, Голфа е дрифт и не мога да го карам. Хора, ще го пусна за 3 милиона. Не знам защо. Повечето коли ги пускам за 3. Хайде. Хора, извинете. Малко багна. Тане. Колко си красива, тане. Хора, пускам го за 3. О, какво е това? Хора, то ще струва по-ефтино с тунинга. Да си го купя сам с тунинг ще струва по-ефтино. Дизайна на Наруто. Хора, това Уно дизайн ли е? Хора, какво е това? Това BMW. Бих го купил. Хора, колите ми не вървят на 3 милиона, затова ще го пусна на 2. Ако искате, вижте инстаграма ми. Аз съм брат за брат 1714. Ако искате да качвам проекти за кар паркинг или някоя друга игра, напишете в коментарите искам. Хора, много съжалявам, просто нямам батерия. Доколкото стигне видеото. $1800 на 188.
Хора, ще го пусна на 1 милион. 1 милион последна цена. Под 1 милион и 200 не го пуска. 1 милион и 500. Повече не намалям, хора. Това ми е последна цена. Ох, какво стана, хора. Хора, някой да ми купи голфа. Има хора за голфа, но никой не го купува. Хора. Хора, съжалявам наистина, но нямам батерия, хора. Затова ще прекратим видеото. А от мен, чао! И мерси за харесванията.